Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мене Монстъра и добре дошли в днешният епизод на Grapefruit High. Това е игра, която много наподобява съседа и грани. Та целта ще бъде учителя да не ни хване и предполагам да успеем да се измъкнем. Нямам никаква идея, но играта лично много ми харесва това, което видях като трейлър. А за жалост в момента имам бета версия на играта и не съм сигурен дали ще ни позволи да я изиграем на 100%. Предстои да видим. Разбира се, ако ви хареса, след като видите първоначалните кадри, може да минете малко по-надолу и да ударите един тежък лайк бутон. Като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, да започваме! We knew the school was a special place. We knew that trying to get inside was a risk. Студенти! Не студенти, а ученици, които са изгубени. Many more. And the adults? What? They're hiding something. There's not much time left. We have to save them. Учителят е вампир. What's wrong? Answer me. For God's sake, he's after you. Run, run. Трябва да се измъкнем от училището точно така. Олеле. Hey, are you there? I mean, do you copy? Over. Играта я пустаха за Хелуин, поне така си мисля, не съм сигурен. Имам 5 слота. В Америка съм, разбира се. Тук има... мога да взема... Взимай книжката, брат. Книга? Как да я взема? Да, я знам. Мога само да я нося така, но не и да си я сложа в инвентара. Кой ще те вижте в инвентара тогава? Така. Мога да мърдам тези столове. Окей. Доколкото видях... Are you okay? I thought Mr. Hyde's caught you. Аз вече виждам по трябва да направиш по 30 секунди. Ау! Има някой с мен. Май трябва да се сложиш то да се покатериш върху шкафчето от другата страна и да минеш през вентилацията. Мога да пикъпвам. Ето, тези неща мога да ги пикъпна. И тези също. Значи книгите не можеш. Книгите само мога да ги холдвам. Добре. Да. Трябва да отидем нагоре. Тук е заключено. Press G to put object. Така, мога с G да поставям тези неща на земята. Опа. Много добре. Вече си че е бетега. Вече малко я бъгнахме. I saw him hit you. Teachers aren't allowed to do that. О, ударил ме. Вау. Ето го! Hyde's gone completely crazy. I was afraid he'd catch you. Аз бих попишал без вентилацията на челото. Умрях. Със сигурност не те чу как падна тук. Така. Дали има нещо, което мога да взема? Не. Не и кофите за повяна. Хо-хо-хо, стълба! Това е заключено. Така, доста интересно училище. Някакъв ключ ми показа да взема. What? Не за първи път изчезват ученици тук. Майко мила. Ей, гати. Did you see any of our friends? They must be around here somewhere. Така. Даже не си сам чули. Еми... Има и други деца. Може да си направите групировка и да го генгбенгнете. Да, това е супер. What? Това е изба! Това тук си крие ракията! Бате директора на таска от алкохолик. Presto jump and hold to climb. Ясно. Are you in the basement? Please, be careful. Hyde is nearby. Don't let him catch you. I can't do this alone. Ау! Въртни вау, брат. We knew that getting into the school would be dangerous. Чакай. But... We have to do something. Докладвайте на полицията, като се измъкнете, елементарна работа. Това се... Той идва, май! Бро, ти иди от тога, бави се още. Тихо! Опа! Чакай, крана трябва да сложа. Бързо, завъртай.
Ajmo на точност. Ай, имаш време да излезеш бързо. This is the last place that any of the adults would look for them. They're here. I'm sure of it. Брат, това е туториала само. Сигурен съм. Не. Ако това на времето ли има това в мазето? Чакай, виж какво има. Гилотина. Майко, не, това не гилотина, да е как и да е, но все едно. Ще те го закотират, баце. Внимай, бягай. Другия вариант е май да го правиш това. Ти трябва да го правиш това, според мен всъщност. Как? Не, просто трябва да го срещу това за нападне, не знам, брат. А! Аз се отказвам. Брат! Направи го! Да, видях хубаво нещо, което. What the? Окей. Сигурен съм, че с по този начин ще се щупи да дадем предмет. Учителя дори не изглежда някакъв страшен. Това тук ми показва дали ме вижда или не. Да, учителя не е страшен. Kim, Logan, Madison. They're waiting for us. I know they are. Прайд тук е. Айде, психопат! Психопат ви кара, бе! Чакай, ударих се, брат. Василе... Ударих се в бюрото, млъкни! Ама знаеш ли какво друго е ударно? Кое? Липсата ми е от сън. А, са преизчезна то. Бързо в дупката, бързо в дупката, бързо в дупката, бе! Бате, ти се, може ли си какво дърчо стана там? А? Знаеш какво се случва? Влез в скапаната дупка моментално. Моментално той се движи с тебе. Движи тиче, бе! Готово. Ето е елементарна работа. Сега го изчакай да мине в другата стара. Ето мина. Давай сега тръгвай. Не чуваш и стъпките му. Макни точно отпред те. Да бе, няма те види. Ще минеш зад него. Ако на водопорочек и се прави под рамката на... Под снимката, човек. Върни се при картината. Там трябва да вземеш ключ от нея. Върни се. Къде бе? Там на стената от дясно сега. Разочарование. Брат! Чакай, ти можеш да се крежа от това всъщност. Да, мога. А, от тука не знам дали може да премине. Менге ме! Би ли се върнал да вземеш? Сигурен ли си? Да. Същото е както в началото, бързо. Дясно, дясно. Something happened here during World War II, but it was covered up. Така. Това концлагер ли е било? Ми не знам, нещо е било скрито явно. Добре, качваме се нагоре. Добре, че ти казвам за картинката, брат. Са. Не си нагоре повече. Върнал си се обратно от друг ангел. Каква е не сме? Улели! Стрема кладенец към мазето. О, Бог! Това е тъм! Те са в тази тавър? Извънземните ли? Ау, те са горе! А, децата. То ще прави някакво проклятие според мене. Аз би ги оставил и ги казвам на полицията, това да са оправда, брат. Така, find a way into school. Добре, направи ли се го много добре това? Заключено. Аз сам си избрах тази шахта. Тока спираме, пускаме, спираме, пускаме, пусни другото. Кое е там? Попиши. Асансьори! Асансьора заминал. Не работят, най-вероятно ще трябва да ги оправя. Чакайте, има друго. А това тук мога да го взема. Това е, сега ти на електротехник ли ще се правиш? Да. Сигурно си на 10 електротехник, бро. Ето сега ще ги има и двете. Готово. Ама какво... Май, трябва... Не знам дали ще мога да намериш бушон за асансьора, така че... Не ми трябва в момента, той не работи. Ти кьоров ли си? А тук продължи да свети. А, уау. Това е половината. Махни на другото е направо. Дома е тъп. Добре, сега откъде да влезем? Със сигурност не е от тука. Според мен трябва да щупя прозореца. А! Това не може да се покатеря. Точно това е. Това може би ще ми потрябва. А-ау.
Това да не е Слендърмен, всичко да мига като е до теб. А ти... А така. Оуу, това е много яко. Определено доста добре направена игра до момента. Като изключим някои древни детайли с обясненията. Ми... Отскоро е направена, така че... Тук е заключено. Падай! Така, басейн. Имаме фенер. А не, от какъв басейн. Трябва да намеря пътя до кулата. Така малко гъчочинове. Да. Грешката взимаме. Така, вечер мога да чуя странни mechanical noises. Това са някакви звуци от механични звуци, бе, брат. Така. Които идват от изоставената кула. Откакто господин Хайт е нощна смяна, ние го питахме, а той задържа стерео, не ме чува и просто си продължи. Той е странен, да. Той е странен, че е просто. Имаш ли пари? Вземи си саксийката. Окни. О, ключ! Що, нали, затова ме викна, за да не мълча. Така. Класната стая по наука. Чувам го, не дей, отварям. Аз мога да бягам от него, така че той няма да ме хване веднага, което е хубаво. Брат, какво стана, бе? Мисля, че ти лагва, защото ето този камък бъгна. Това не е камък, това са черепи! Ааа! Тук ми се стори, че има нещо. Нататъка, знам, че е страшно, но айде по-бързо, защото нашка е по-страшно. Монстър, който не се е наспал. Още един ключ. Ключ. Не! Това беше малко много близо веднага. Не в тято, не в тято заде, в тя прави, че да виждаш какво прави. Бързо излез от тук, отиди в коридора, бързо бе! Чакай малко! Били излязох в коридора, бързо. И влез там. Чай да я спра. Ще си малко, веднага влез в жълтото. Тука? Да. Страхотно. Няма смисъл. Тома е не удрен. Така, имаме два ключа. Сам Голгър му липсваше на училището, то пич си вика, о, супер. Този ето тук някъде, от това, което чувам. Подключи го. Това химична става. То спря армата. Майко мила! Мога да взема трофея. А, това мога да го отворя. Айде, върти, върти. Така. Ще умра! Не, ако стъпи песни с да, ще умреш, да, ама сигурно са изгубени обувки. Ааа... Има свастика отзад. А, о! Мисля, че е свастика това. Мисличка. А, как мога да го спра, не знам. Но, картина, Васе, картина, картина, вземи картината. Вестник, де, пардон, не картина. Ако се скриеш, ще сигурно ще умреш. Тия шкафове не мога да ги отварям. Телевизора на гуша. Часовници. А, то се раздвижи, чувам го. Това е много добре, че мога да сник пиквам. Така. Още една купа. Ай, тя става с трофей. Ще я пълним. Гериса. Оп, оп. Тук е сейф. А, това ще го дръпна. Остре. Тайник. Още един. Ляво. Това е заключено. А, стая за жертвоприношения. Я да го видим, това сигурно е той. Я доближи се до портрета. Още една купа. Изглежда като Деза, като почитал 20 век. Може да се тръпи и другите.
Няма нищо обаче в тази стая. Може би ако... Имаш ли някаква интеракция с... снимката му? Не. Не. А, чакай, мога ли да му я сваля? Точно това ти казвам. Не. Не. А, до него може би ще... А, вот? Няма. Бе, това герой може да се катери бая. Така, да си оставя и тази купа. Я гей. Така съм по-безопасно, ще ми се струва да се изкачиш по страната на сградата. Това е заостряне на мурив, ако не се лъжа. Да. Как е заключено? Минава е заключил. Моля? А този другия ключ са за къде ми е? Батияк е комунистически асансьор. Виждате, а... Страшен си е! Да, брат, това да ръмжи, ако иска още повече. Аааа, тук е много задръстено. Само не ги разбутвай нещата, че после ще е болка за оправяне. Ни, аз не мога да изляза. Айде, джиджи. Къде ли се потия? Гледай, отстрани. Накони се. Трябва да изляза. Е, поне е доказано, че играта има някаква физика. Брат. Падна пред него. Ще му паднах. Въпрос е, ключа, който взех сега, другия, е... За главната врата, ясно. Това е много полезно, ще мога си дърпаш и вълъщаш, когато си искаш. Добре, тя шкафчета бързо. Тихо. Може да има ключ вътре. Тихо! Умря! Не ме види! Бати демона. И си изгубих всичко. Ау! И хора разбрахме как ще играе като на джаз. Did you see that? It looks like something changed. А, не, това ще бъде болезнено. А, играта се променя всеки път. Не ми се игра. Надежда ти ми. Но ключа си остава в мен. Ключа си остава в мен. Това е добре. Поизхвърляте от даскал просто. Бах ти пича. Нищо не ти прави. Изхвърлям от даскал, като си губя предметите в мен без ключовете. Е, конфискуват и нещата, които са негови. Имаме снимки. Три вестника съм взел 14. Ноут 19 от 75. И ти колко намериш цялата статия от песници? Не знам, но трябва да намеря как да се кача към вторият етаж. И виж са. С тиора няма да тръгне. А дали ако не го включа? И ма умен ли си? Чакай ме. Ма се, моля ти се, брат. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Горе-долу се запознахме с първият етаж, като не сме открили абсолютно всичко. Но ще оставим вторият етаж и най-вероятно кулата. Защото пак казвам, играта не е чак толкова дълга, колкото изглежда. Ако ви е харесало и искате да гледате следващия епизод, възможно най-скоро, не забравяйте да чупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, може да напишете каквото пожелаете долу в коментарите, линк към всичките ми социални мрежи, може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път!